Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин министри, уважаеми колеги. На 27.11.2012 година между Държавен фонд „Земеделие“ и община Земен е сключен договор за отпускане на финансова помощ по мярка 321 „Основни услуги за населението и икономиката в селските райони“ от Програмата за развитие на селските райони за периода 2007-2013 година, подкрепен от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони с номер 14-321-01-326 и с предмет реконструкция, саниране и модернизация на спортна инфраструктура в община Земен. Стойността на посочения договор е в размер на 3 468 942 лева. Въз основа на този договор община Земен е провела обществена поръчка и е възложила изпълнение на обект извършване на СМР по реконструкция, саниране и модернизация на спортна инфраструктура в община Земен, включващ следните обекти: стадион на футболен клуб Пирин Земен, преустройство обслужваща сграда със спортна зала и басейн на обща стойност 3 334 497 лева без ДДС. Още не изтекли 2 години от въвеждането в експлоатация на посочения обект и вече същият е в окаяно състояние. В тази връзка, моят въпрос към вас, господин министър, е следния. Какви действия е предприело Министерството на земеделието, храните и горите в изпълнение на законовите и договорните си задължения за осъществяване на последващ контрол по отношение на посочените по-горе обекти? Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Бонев. Заповядайте за отговор, уважаеми господин министър. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Бонев, ще повторя част от нещата, които казахте. Община Земен има сключен договор на 27 ноември 2012 година с Държавен фонд „Земеделие“ за изграждане на стадион с трибуни, басейн и обслужваща сграда в град Земен. На 2 септември 2015 е подадена заявка за окончателно плащане по проекта от общината. След извършване на административни проверки при спазване на акредитираните процедури за работа по програмата за развитие на селски райони 2007-2013 от страна на експерти от фонда установено, че инвестицията е извършена и се използва по предназначение, във връзка с което е изплатена субсидията в размер на около 3 милиона и половина лева. Съгласно член 45 от наредба 25 от 2008 година за условията и реда за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка по същата мярка от програмата за развитие на селски райони, за срок от 5 години, след сключване на договора на отпускане на финансовата помощ, ползвателят е дължен да използва подобрените, скоби реконструирани, изградени въз основа на одобрения проект активи по предназначение, да не прехвърля собствеността върху активите предмет на подпомагане, под каквато и да е форма, с изключение на случаите, когато това се изисква по закон, да не простъпва ползването на активите предмет на подпомагане под каквато и да е форма, с изключение на случаите на инвестиция по еди кой си член, да не променя местоположението на подпомаганата дейност, да не преустановява подпомаганата дейност. Спазването на посочените изисквания е предмет на процедура на последващ експост контрол, който представлява обективна контролна дейност, елемент на цялостния процес на финансово управление и контрол на разплащателната агенция върху средствата на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Процедурата има за цел да гарантира ефективно и законосъобразно усвояване на договорените изплатени средства по програмата, съфинансирана от Европейски съюз. Последващият експост контрол е за цел да се проследи изпълнението на ангажиментите от страна на бенефициентите във връзка с получената финансова помощ. На описания контрол подлежат проекти 5% от допустимите заплащане подлежат не по-малко от 1% от общия брой проекти и 5% от допустимите заплащане на разходи по окончателно платените инвестиционни проекти. Избора на проекти за последващ контрол след изплащане се извършва ежегодно чрез процедура на риск анализ на проекти, които са в период на мониторинг. В периода от изплащане на помощта до тази дата, проектът не е попадал в извадката за проверка на място от риск анализ. В тази връзка не са извършвани проверки след плащане. Държавен фонд „Земеделие“ не са постъпвали сигнали за неподдържане на финансираните активи, което да обуслави необходимостта от извършване на допълнителни проверки. Ако имате подобни, подайте сигнал, за да бъде извършена проверка. Сега, аз знам, че този стадион беше елемент на репортажи.
Не мога да ви кажа лично в какво състояние в момента, но тъй като това е съоръжение, което няма как да бъде използвано за нещо друго, въпросът е до възможности на общината да го поддържа съгласно изискванията на програмата и това е тяхна отговорност. Така че ако подадете сигнал, аз също мога да сезирам на база, ако вие считате, че това е някакъв проблемен проект, мога да сезирам фонда да извърши подобна проверка. Благодаря ви. Благодаря ви, господин министър. Господин Бонев, за реплика, заповядайте. Благодаря ви за отговора, господин министър. Както сам казахте, обектът е разплатен на септември месец 2015 година на база издадено удостоверение за ползване. Интересни факти изкачат след това. На 16.07.2016 година незнайно как е направено официално откриване на басейн от община Земен, което навежда на мисълта, че или към момента на превеждането на парите не е бил готов с басейна, или след това е довършен. Но това е тема на друг разговор. Значи басейна е в окаяно състояние, аз не случайно акцентирам на него, защото по данни от приемен ден на жителите, той се пълни от реката, нали, което дава предпоставки за отглеждане на еднаква култури, и то не всички. То е в окаяно състояние. Тревното покритие в по-голямата му част на стадиона вече липсва. Не съм имал възможността да проуча до такава степен дали общината стопанисва правилно съоръжението, поради това, че нямам информация за това. Жалко е, че наистина този обект не е попаднал в последващия контрол на Министерството, респективно на фонда. Сега ще ви дам даже снимков материал да се убедите и сам. Надявам се, че този обект не илюстрира усвояването на евросредства, защото все пак тук са разплатени близо 2 милиона евро пари на европейските данъкоплатци. Благодаря ви. Благодаря, господин Бонев, господин министър. Може да вземете отношение към репликата, заповядайте. Да, благодаря ви. Аз също се надявам, ако има така недобра експлоатация на обекта, това да не е практика и смятам, че не е. Сега, само една реплика по отношение на откриването на... Значи, това как... Това е неформално, официално откриване от кмет или от който иде на един обект. Това не е свързано с самото изпълнение на проекта, с самото разплащане и така нататък. Ще ви дам един пример така в рамките на шегата. Имаше един терминал в Силистра, който се изгради, който... Не знам, господин Стоилов, дали знаеш, защото така е в пол, който беше откриван три пъти от трима министри. Нали, три правителства набързо се завъртяха и тримата министри минаха да го откриват. Така че темата откриване на обект е малко по-различна тема. Благодаря ви. Благодаря, господин министър.